Казвам се Мария Борисова Филипова и работя като медицински козметик в Este Clinic Beauty. Работата ми е свързана както с процедури за разкрасяване на лицето, така и с процедури за моделиране и извайване на тялото. Апаратът Vela Smooth е съчетан с EOS технология и вакуум масаж. По този начин се осигурява най-ефикасното моделиране на тялото. Процедурата се прилага за лечение на целулит, за редуциране на обиколката, за подобряване на еластичността и вида на кожата, за моделиране на тялото и за подобряване на кръвообращението. Апаратът работи с биополярна радиочестота и инфрачервена светлина, чрез които постигаме максимална хипертермия на кожата и подкожната тъкан. По този начин се разширяват кръвоносните съдове и се увеличава метаболизма на масните клетки. Апаратът използва специални ролки, които стимулират лимфния дренаж. Vela Smooth не се препоръчва при бременни, при пациенти с пейсмейкъри, метални импланти, при доброкачествени и злокачествени образования. С Vela Smooth третираме коремна област, задни части, бедра, пръстци, колене и ръце. Броят на процедурите е строго индивидуален и зависи от засегнатата зона. Обикновено се прави серия от 12 процедури, 2 пъти седмично, след което има поддържаща процедура 1 или 2 пъти в месец.